Благодарим ви, че приехте поканата да участвате в днешната консултация за изкуствения интелект и за това какво може да направи обществото по отношение на изкуствения интелект в бъдеще. Тази консултация е част от големия научно-изследователски проект за човешкия мозък, финансиран от Европейския съюз и включващ изследвания в областите на невронауките, медицината и свързването между човешки мозък и компютър. Обединявайки резултати от тези научни области, проектът допринася за развитието на технологии за изкуствен интелект. В същото време се извършват и изследвания на етичните измерения и последиците за обществата. Точно тук е и вашата роля. Искаме да установим какви са вижданията на обществеността по тези въпроси. Бихме искали да чуем вашите опасения, желания и гледни точки, за да се съобразим с тях при продължаване на изследователската ни работа. Ние вече се допитахме до експерти в областта на изкуствения интелект, а сега търсим вашето мнение, заедно с това на още 700 души в Европа. Не е необходимо да знаете каквото и да било за изкуствения интелект. За нас е важно да разберем отношението ви към тези въпроси от гледна точка на настоящите ви познания. В рамките на допитването ще ви покажем 4 видеоклипа, които представят различни тематични аспекти по отношение на изкуствения интелект. След всеки видеоклип ще можете да обсъдите поставените въпроси заедно с останалите участници в срещата и след това да отговорите индивидуално на няколко въпроса посредством устройство, свързано с интернет. Моля, имайте предвид препоръките за добър диалог. Отнасяйте се към всички с уважение и слушайте останалите и помолете за обяснение на гледната им точка. Участвайте в обсъжданията. Не се прекъсвайте взаимно. Говорете по темата. Сега можем да започваме. Приятно прекарване!